част на тестваме пералните за четки на Jumbo, тъй като се оказа, че в първата част съм използвала шампуан, а доста от вас ми казаха да използвам мицеларна вода. Да видим дали този път ще се изчистят. Знам, че ти е интересно, но моля те първо на бързичко цъкни плюсчето, цъкни лайкчето и сподели това видео. Така, вече съм много по-наясно с нещата. Първата грешка, която направихме миналия път, беше, че не използвахме ето тази гъбичка. Тя се оказа, че трябва да се седи вътре в машината, тъй като четките трябва да се търкат в нея, когато се почне да се разбърква. Така че сега я слагаме там. Вода, както винаги, точно на макс левела. Така четките ще бъдат много накиснати. И в разтвора този път ще добавим малко мицеларна вода от моята любима водичка на микса Optimal Tolerance. Така, добавяме мицеларната вода. Толкова, да кажем. Ето е гъбичката вътре и сме готови. Детките този път опират в дъното, което е тази гъбичка, и мисля, че сме готови да стартираме. Добре. Малко ги понагласих. Предполагам, че точно така трябва да се случва работата. Сигурни ли сте за тая гъбичка? Това няма как да стане. Ще пробваме веднъж с гъбичката и веднъж без гъбичката. Ами тук още приключи, обаче не съм сигурна, че нещо свършихме. Сега ще погледна. Да, както си очакваше, четките все още са си мръсни, така че е гумичката, но не мисля, че свърши кой знае каква работа, така че просто ще я махнем. Така ми изглеждаше по-обещаващо. Да, така повече мисля, че нещо ще стане. Тук ще приключихме и водата отново изглежда супер мътна. Сега ще я излеем заедно. Беше дори по-чисто от предния път. Ето ги четчиците. Не мисля, че има кой знае какъв напредък, но все пак ще ги позатъркаме на миската и ще видим. Отново абсолютно нищо като резултат. Това трябва да е черна четка, това трябва да е бежева четка, а то е обратното. Момичета, опитах всичко, което ми казвате, но въпреки това не успях да постигна този резултат. За мен тази пералня от Jumbo не работи. Спестете си 8 лева.